хората в момента е и от кое е продиктовано. Всъщност пред нас има много клиенти, които на виртуални ивент сервери, при които някакви разработчици си правят най-различни неща в серверите, приложения и така нататък, и им се стига до момента, в който примерно искам да се закачат на MySQL отдалечено или да се отворят някакъв порт, за да им работи софтуера, който са писали и така нататък. И изпадат в едно търсене в интернет, чудят се как да го направят. Не могат да се справят много лесно и бързо, да си свършат работата. Поради което аз реших съвсем супер основни неща за това как се работи с AnyTables, как да си направите някакъв елементарен файл и така нататък. Значи много от случаите дистрибуцията, дали ще е Ubuntu, CentOS, Red Hat или там каквито други си харесват от тези, идват с преинсталацията, идват с готов с някакъв, така да наречем, файрвол, което е някакво кръгло правило, нали, как да се обработва трафика, при което един човек, който няма опит със специфичното решение, почва се лута да се чуди как да си надобави правилно, пък като се надобави след рестарт, както продължава да съществува и така нататък. Сега ще почна съвсем основно. Какво представлява Linux Server? Това е начинът да се манипулират тия правила, как нали, самата машина да работи с трафика. Един тул, който се казва Command Line програмка, която се казва IPTables, и чрез нея се управляват правилата, по които работи самия kernel при виждане и излизане на трафика, при генериране на трафик и така нататък. Тя фактически в kernel има фреймворк, който се казва NetFilter, и тя на практика с тази команда му задава начинът, по който той да работи. Може и да не го ползва, както искате, при което сте изцяло отворени към света. Значи какво може да правите с този фреймворк? Може да филтрирате и до някъде да модифицирате, или не само до някъде, но основно в момента ще е до някъде. Да модифицирате трафика, който е насочен към машината, да модифицирате или да филтрирате трафика, който е локално генерирал от машината и излиза навън към други машини, и да филтрирате или модифицирате трафика, който преминава през машината, като това се случва, когато ползвате за рутер машината или за гейтвей, примерно си имате някаква мрежичка в офиса, да речем, искате да излезете към интернет, трябва да пуснете NAT. Не знам, ако някой не знае какво начин обясна. NAT или маскиране е процес, при който от локалната мрежа, която разправите IP-та, които не се ротират буквално в интернет, на практика няма как да очаквате да са видими от други локации. Пакетите, като отидат към гейтвея, той взима вашия source адрес, подменя го с неговия публичен IP адрес, изпраща пакета и после навръща да прави обратната операция. Като целта е да може много машини да се виждат с едно IP, като това е проделено още в едно време, тъй като IPv4-ки са очаквали да свършат. Значи, принципът, много е важната работа с IPTable, знаете основния принцип, на който работя, и тогава ще имате възможностите да си махнете файла, който ви е готов в шуна дистрибуцията, да направите ваш вариант с 10-15 команди, който е много, би бил много по-разбираем за вас, по-лесен за работа и така нататък. Значи, типово нещата са разделени на следния принцип. Има таблици, които се зоват tables на английски. Има няколко вида вградени таблици, които ги има в фреймворка, като те са разделени на принципа на това, коя таблица и какъв тип трафик ще обработва. Във всяка таблица има вериги. Какво значи тия вериги? Това са групи от правила, вградени има предвид, вие можете да дефинирате и ваши. В вградените вериги работи на принципа в съответната таблица, която някаква ситуация кернела се обръща към нея. Веригите, примерно, са дефинирани за входящ трафик, за изходящ трафик, за преминаващ трафик, за трафик, който е преди да се вземе решението на къде отива пакета, трафик, който е след като се е взело решението на къде отива пакета, и вие следвайки някаква логика и това къде искате да обработите пакета, може да модифицирате съответно таблица в съответния чейн. Сега това изглежда супер страшно, като ви го обяснявам, обаче на демонстрация ще видите
се добавя към, към придобавяне на правила, се оказва конкретна таблица, конкретен чен, към който ги добавяте. В масовия случай, при обхождане на правилата от кернела, той ги кара по реда, в който ги виждате, като ги листвате. Първото мачнато правило, дали пакета, ако мачна някакво правило, първият мач се прилага и спира обхождането на, спира обхождането на правилата. Значи има ситуации, в които това не е така, може и вие да го кажете да не е така, може да създаде някакъв дефолт бихейвер, който да прави нещо друго, но в масови 99 или зависи от естеството на самото правило, което може да, нали, да само да, примерно правилото за логинг, може да се кажете, пакети от едикъв си сорс към едикъв спорт, да не ги логна, и това ще го логни и ще продължи нататък да изпълнява. Но това са някакви сравнително частни случаи, за които като почнете да ги ползвате, ще научите как работят. Сега таблицата и тяхното приложение, към приложение, филтър таблицата, по нейното име може да се ориентира, че тя се основа, използва основно за филтриране на трафика. Какво ще рече филтриране? Може да кажете в коя IP да искате да има трафик, от кои да няма трафик, от кои трафика да преминава, дали да преминава, при какви условия да преминава, през машината и така нататък. Чейновете. Input chain, както също това е общо при всички таблици, еднаквите имена на чейнове имат една и съща роля. Input chain-а през него преминава само трафик, който е насочен към локалната машина. Това какво ще рече, крайната на точка е тази машина, на която работите. Ако е сървър или VPS, ако destination на пакета е IP до тази машина, минава задължително през input chain. През forward chain-а минава само трафик, който не е за локалната машина. Тоест, вие можете да сложите там правила, ако ползвате като рутер, той да има едно поведение, ако пакети са насочени към него директно, да има друго поведение. Това е направено за улеснение. Output chain-а се използва само за трафик, който е генериран от локални програми. В смисъл, от програмата прави нещо, генерира някакъв трафик, той тръгва да излиза, минава през output chain-а. Друга таблица, която е масово, в смисъл крадена, над таблицата. Тази табличка се ползва при над, както ви споменах преди малко как работи. В нея, в общи линии, в прерутинг таблица, в ченовете са прерутинг, която е таблица, не таблица, а чейн, при който трафикът преминава преди да се вземе рутинг decision на къде ще ходи този трафик. Или е за локалната машина, или не е за локалната машина. След малко ще покажа една схемичка също среда на таблиците и техните ченове, които се използват, за да може да стане някаква яснота. Или като пишете някакви по-сложни рулсети, да имате представа всъщност къде трябва да мушнете вашето правило. Пост-рутинга е след като вече машината е решила на къде отива пакета, от кой интерфейс ще излезе и така нататък. Това се използва специално при SourceNet, което е това, което ви обясних за офиса. Вече машината знае пакета, че излиза на интерфейса към вашия интернет доставчик и там казвате правилно маскиране го, в смисъл правим и ESNA с публичното IP и то сменя IP адреса с вашия локален IP адрес с публичния IP адрес на рутера и то се минава. А от подчена е пак за локална генерална трафик, който тръгва да излиза от машината на рутера. Тази таблица е за специфично модифициране на трафика. С нея може да правите доста неща. Като най-мощният случай е, аз ще го покажа след малко, някои от доставчиците едно време, не знам дали сега продължават да го правят, слагат time to leave на пакета, който е 0 или 1 и ги го изпращат към вас, и при което вие като сложите едно вътърче, не може да се пуснете, wireless в къщи или да се пуснете повече от една PC и така нататък. Ще ви покажа същото модификация на трафика в тази табличка, как това може да се заобиколи като правило. При нея там чейновете са пак на същия принцип. При рутинг за трафик, който е преди. Рутинг decision за input табличката, която е за трафик насочен към локалната машина, форвард за трафик, който минава и не е насочен към локалната машина, output за локално генериран трафик и излизащ навънка. И пост-рутинг е след като се е взело рутинг decision и съзнае вече пакета къде отива, може да се
Първо, таблиците се използва основно, много масово приложение, да маркирате пакета по начин или да кажете на фреймворка, да ви прави connection tracking на пакета, да ви прави connection tracking или при определени основа да прави един проси. Connection tracking проще рече за всяка връзка, която машината има с външния свят, дали ще някой се закача за друг веб сервер за нея или SSH или каквото да е, тя се пази entry, в което има информация за конекцията, source destination port на локалната машина, source destination port на ремонтната, най-различни други пакети, други параметри и идвайки един пакет, тя имайки тази информация може да прецени пакета дали е вече от изградена конекция или е някакъв нов. И това фактически тази дейност се нарича connection tracking и може да проявяте нейното поведение много от тази табличка. Сега как преминава трафика, не знам дали се вижда добре. Това е една схема, която в общи линии може да видите реда, по който се отхождат таблиците и кои чейнове мачват. Ето има времето. Тук някъде в средата е локалната машина. Идва трафика, минава през роут тейбли таблицата, прерутинг чейна, просто през менгъл, пак прерутинг, през нап прерутинг. Ето за всяка табличка има специфични правила, които може да добавите, да модифицирате по някакъв начин пакета. И зависи от това какво искате да направите с него, си добавяте в съответната таблица, знаете кога се случва това нещо и може да предвидите някакво поведение. Тук се решава дали е за локалната машина или не е за локалната машина. Ако е за локалната машина, ето ги всичките на менгъл през input chain-а, на филтър през input chain-а, локалния процес, примерно по веб сервер, той получава пакета, решава какво ще прави и почва да отговаря. След като почва да отговаря, минава през output chain-а на raw таблицата, на output на менгъл, през output на NAT таблицата, през output на филтър таблицата. После се решава, всъщност то някакво се решава на практика, се идва до тук. После се минава през пост-рутинг и вече са на излизане, които са за менгъл и NAT. И пакета излиза, ако се обработва, така обработва се, ако не се излиза без сътипане. Ако не е за локалната машина, минава през форвард чейновете на съответните таблици и се заминава нататък по някакъв друг път. По този начин това е направено. Трябва за да може сравнително лесно да манипулирате и отделена логиката за трафик, който идва към локалната машина и трафик, който се не е с destination на локалната машина и целта му е целта на машината да се ползва като gateway или някакъв тип рутер. Всяка от тия вериги, които са градените, може да и се сложи политика по подразбиране, което какво ще означава, ако никой от правилата, които сте добавили, не се отпада, приложи тази политика. Да реши да дропне пакета или да го пропусне, това е въпрос на решение на то, което прави правилата. Сега тук съм написал една купчина опции, които сгрежда зверски не разбираем в момента, дори няма да ги изчета. В общи линии минусата опцията е за да го кажете коя таблица е, след това е минус А или И или А е за append и за insert, D е голямо за delete, list, L е за list, R е за replace, поне аз използвам най-често първите три. Минус J, минус P е за код протокол, TCP, UDP, ICMP и така нататък. Минус J е за target, какво ще рече това за target? Вие му казвате някакви условия, ако пакета е еди какъв, се изговаря на такива условия, такива условия, такива условия. Минус jump, минус J или jump на target name, който фактически е екшена, който трябва да предприеме кернела, ако машат тия неща преди него. Най-масовите са drop, това е равносилно, забрави за този пакет, нищо не се случва повече с него, accept е да го пропусне, reject е да го спре и да отговори на изпращащия с съответно съобщение, не съобщение, може да реши ICMP или директно ще резете connection, въпрос на избор. Така че той да разбере, че вие сте го отказали пакета. При първия случай той няма как да разбере, защото повече нещо се връща при него. Минус И или минус О са условия, ако пакета влиза на еди кой си интерфейс или излиза от еди кой си интерфейс. И интерфейс, а от интерфейс. Минус минус дъп порт и минус минус S порт е source порт или destination порт.
ако искате да мачват, след малко ще видите как се ползва. Минус 10 и минус 10 торс и Destination IP. Сега тук има едно много гъвкаво нещо, което с минус M опцията може да покачвате различни типове. Как да го кажа? Може на различни с минус M да го кажете да мачва при различни типове мачери. Има няколко класа или няколко броя, дали ще е поведение, примерно, може да показвате, че иска да обръща внимание на стейта на конекцията. Може да кажете дали е нова, дали е стабличната и така нататък. И следващото правило, като покажете на кой сте, да мачва, и се избирате от неговите субсети на какъв сте. Там има няколко варианти, малко ще го покажа и това, така както ви го обясних, става супер неразбираемо. Сега няколко просто, супер просто примера. Имате сървър, на който искате да разрешите доста по-до 80 порт. Значи логиката е следната. Мисля, като я хванете, няма проблем. IPTable с командата му казвате, оставничката филтър, в input chain-а ми е append. Никога ще значи да ми е append, ще го добави към края на правилата. Ако му дадете минуси голямо, ще го мушне нагоре. Ако му дадете минус D и цялото, минус D голямо и мачка цялото правило с съществуващо вече, ще изтрия съществуващо. И та логика каква е? IPTables, оставим за филтър, в chain input ми добави към края след правило, което отговаря на следните условия. Протокола да е TCP, Destination порта да е 80 и екшен, който трябва да направиш, ако приемеш този пакет. Значи, след като направите това нещо, ако няма преди това правило други, които правят обратното, вие вече сте си отворили порт 80 на веб сервера. Отваряме на DNS порт за TCP и UDP, принципът е същия, като разликата, нали, тук разликата с при TCP-то е само за 80 порт, това е разликата, а тук на втори ред е, че се отпушват и UDP-то, DNS-а работи и на TCP и на UDP по стандарт. Има такива, които не работят по TCP, но това не е супер стандартен вариант. Отварям на SSH порт само за определена IP. Това се работим също масово използване, ако искате да не може да ви бутфорсват SSH-а просто за това, да не се вижда за целия свят. Какво правите? Казвате пак в таблица филтър за протокол TCP порт 22 с source IP адреса и дивърси. Това е измислено на някакво микоприемни пакет. Показваме на текущите правила за таблица филтър. Също забравяйте да спомена, че таблица филтър е дефолтна таблица. Ако не окажете тук в таблица, а почнете да пишете направо в Windows A input или каквото се пишете, реално работят с табличката филтър. Тоест, тук това дали да го изпълните без тази част, пак ще ви листе правила и ще бъдат за таблица филтър. Сега правилният вариант, поне според мен, ако правите файлово, искате да се защити от някакъв нежелан трафик, който да идва към машината, логика на която спирате целият трафик. Значи това е само логика, не се прави в това ред. Спирате се целият трафик, което обикновено се прави с полиси на самия чейн. След което отваряте само портовете, към които трябва да разрешите публичен достъп. Или си отваряте и само портовете, които трябва да се отворят само с специфичния IP, както беше случай с SSH. Тоест, вие ако правите веб сервер, предположително е вариант от другата целия трафик, отваряте порт 80, отваряте си порт 22 за 5-6-10 IP-та за вашето вкъща и в офиса и така нататък за още 5 места. И по този начин за останалия свят те ще виждат отворя само 70 порт, а вие ще можете да просто и да се чопите по сервера. Сега, една виртуална машина ще направя малка демонстрация. Много да се види. Само хората да видим дали ще стане. Така, чуваме се. Сега, направил съм си една виртуална машина. Започвам. Така, сега малко да го видя.
присъждал на другия кран, това е това. Това ще бъде сайдът на пълзина. Ето, стартирам си последната команда, минус Debian Filter, минус N е за да не вижда само имената на хостовете и минус L е за листа. Ето, нямаше да свършава. Сега това е чисто. Теоретично, ако нямам дистрибуция да сложа файл, изглежда по същия начин, ето виждате. Chain input, default policy е accept, което означава, че ако нито един от рулвете не бачне, пакетът ще бъде пропуснат. Chain forward, default policy accept и chain output, default policy accept. Сега искаме в момента да сме отворени за целия свят. Ако си пуснем някакъв софтуер, който слуша на порт, всички ще го виждат, а ние може да не искаме да го виждат всички, примерно MySQL или каквото и да е. За да може да се... И другото важно нещо при тази ситуация е много внимателно да внимавате стъпките, по които работите. Значи, отпушвате си първо важните за вас портове, които най-важният в случая, преди да запушвате целият трафик, най-важният порт е това на SSH. Защото като се отрежда достъпа до него и после стават саки, в зависимост от конкретната ситуация, но не е приятно. Казваме, към input, към таблица филтър, input chain, ме прибави правило, по което на протокол TCP, Destination Port 22, сега ще го направя всичко, от всички да го приемаме. Ето глупаво. Сега се листваме на правилата. Ето вижда се на input chain. Пише Target Knife, Target Accept, протокол TCP, Source. Това изписване на Source Destination означава абсолютно всички IP адреси. TCP е най-вярно, което е малко ще го развиваме да се види. TCP Destination Port 22 и фактически всички пакети, които отговарят на това правило, се приемат. Сега от тук нататък по същия начин правим и за порт 80. Листваме ги пак. Ето ви имаме си за порт 80. Сега какво се случва в тази ситуация? Всички, които искат да се качат за вас на 80 и 22 порт, могат да го направят. Един пример, в тази ситуация машината продължава да акцептва всички пакети, защото имаме дефолт полиси на input, че е на горе акцепт. Тоест, ако пакетите не са насочени към 22 и 80 порт, те пак ще бъдат приети, а ние също не го искаме това. И тук може да следим полиси, минус table filter, минус по-голяма за полиси на input chain, а оказваме drop. Тоест всички пакети, които не мачнат на горните правила, се drop. Сега как ще го демонстрирам това? Пускам си един ping към съответната виртуална ръка и на полисите. Ping виждате, че работи в момента. Аз съм задал тук да приема само и единствено пакети, които са насочени към порт 22 и порт 80 на протокол TCP. Това продължава да се работи. В момента, в който му кажа какво от полиси дроп, това приключва да работи. Сега има най-различни гледни точки, дали е хубаво да работи пинга или не е хубаво да работи пинга. Това е въпрос на лично решение. Ако искате, можете да се отпушите само пинга. Преди е било опасно да отпушна, сега мисля, че вече не се използва много да генерират атаки и amplification, защото има други варианти. И вие, ако решите, можете да се отпушите само на ICMP протокола, пинга е част от ICMP протокола, може да се отпушите само ехо пакетите, т.е. пинга. И му казваме, а добавим в input chain за протокол ICMP, ICMP type, echo request. Действието е jump accept. И hop, той трябва да работи. Тук има трикове, които може да добавите, примерно rate 60 на минута или 30 на минута, каквото си изберете и то като ги направи 30 на минута, почва да дроп пакетите, за да се впише в средна стойност. Сега това няма да демонстрирам. Пинга се работи, ето листваме сега правилата, всичко е окей. Какво се получава обаче при тази ситуация? Докато полисото беше Accept, ето сега ще го върна на Accept. Приемахме всички пакети и не беше никакъв проблем. Ето
сега ще ви покажа. Това е комплектна ключа, с която може да отваряте сайта, което то не ги форматира като браузър, просто ви стрива сорс. Сега нещо съвсем кратичко ще отворя. Суперхостинг прави редиректно VMW суперхостинг. И всичко се работи, се отваря обаче, се получава един много странен ефект. Като сложиме drop policy, което нали означава, че ако нито един от тия рулове не мачне пакетите се дропват, изведнъж това нещо спира да работи. Това по принцип не е здравословна ситуация от този сервер. И той по принцип не е здравословно, но зависи пак от гледната точка. Вие на практика няма начин да се закачите от вашето положение за вършен сервер. Просто защото в момента на тази вода няма представя защо как да работи, след като нали, това е output, че не спира пакетите. Те излизат, стигат до отсрещния сървър, обаче като се върнат, Firewall-а си преглежда правилата и казва, този пакет няма да го пусне, го спира и вие дори като клиент не можете да се вържете на мрънката. Сега тук идва на помощ това, че Netfilter фреймворка може да прави stateful Firewall и какво ще рече? Stateful Firewall е посредством connection tracking-а, Firewall може да прецени дали пакета, въпреки че сте му дали policy drop, той може да прецени дали входящия пакет е от вече естаблишната конекция. Тоест, вие като сте направили заявка навън, връщащия пакет е вече от естаблишната конекция, той би следвало да го пусне, ако не му го казали. Правилното какво е? Към таблица Filter ви добави в input chain-а, следното правило искам да ви мачваш стейта на пакета, стейтовете, те са предефинирани, related и established. Ето ги листваме го сега. И това фактически като правило, това прави всички конекции, които ви направите на локалната машина навън. Тя може вече да се съобрази с това дали тази конекция е ваша и обратните пакети няма да ги дропи, а ще ги приема. Ето го хоп, отново работа. Сега друго полезно нещо, което може да направите, пак зависи от конкретна ситуация, но в масовия случай е да се разрешите достъпа от локал хоста. Сега как се използват за input и output интерфейсите? Ето казваме input с source IP127.0.0.1, това е локал хост. Влизащи на интерфейс Loadout, вие Loadback интерфейс с IP127.0.1. Му казваме да ги accept. И по този начин от локал хост машината към локал хост машината може да се закачате към всички портове без значение че това не може да направите извънка. Това е част на случайна практика на правилото, което е да филтрира само от определения IP-та, само че тук казвате кой е да destination IP. Само да ги сте още веднъж. Да, ето ги. И това в общи линии, ето линка си работи, супер базов вариант на Firewall, който е сравнително добре направен, е готов и си работи. Сега, как да си малко страни тема, за да ви покажа на Mangle как може да си прецакате доставчика, ако изобщо го прави това нещо. Значи виждате ли, тук има един параметър, този, ето този, който е time to leave на пакет. Този пакет е генериран от някоя машина, се задава като параметър, което означава през колко хопа или през колко сървъра или колко рутера пакета може да премине преди да се счита, че е невалиден. Фактически, ако някой рутер дойде пакет с TTL единица, той трябва да го препара до този, т.е. не е насочен към него, той просто ще го дропне, защото за него тази интегрира на пакета е под необходимата стойност, съответно се предполага, че нещо не както трябва. За да не се получават излишни трафици, нали, безкрайен живот на пакети, те са дълбат по-добре тази причина. Значи аз сега за да демонстрирам това как работи на изходящите пакети, ще модифицирам по дефолт, нали, тук се излизат 64 TTL и докато мине няколко хопа става за 56, като е от нас. Аз сега ще модифицирам TTL на излизащата от тази машина пакети. Ето ги виждаме, кои са табличките. И сега къде трябва да го сложим това? Може да го сложим на отбуда, може и на пост-рутинга, ще го сложим на пост-рутинга.
принцип може да се разлиш в Help, в фан-пейджа на командата. Казваме му към TTL Target и му казваме set TTL на 128. И я допускам отново клинка и виждаме, че вече от 56 горе става на 120. Въртката при тази ситуация, ако искате да прецаквате доставчика, листваме се на мангъл с великите и това, което трябва да се направи на предата ви там листа, може да обседнете или детел някакъв, който сте ви си изберете, или да му има команда вместо да сетне конкретна стойност, има команда, която му казва да го кризи за звено, което е предостатъчно да влезе в локалната мрежа. Значи, правейки това, ако няма други супер реалистични методи за детекшен на повече от един хост, ти вече може да си бързате, ако това е защита на доставчика, вече може да си бързате интернет и от предварене си през домашното си PC или той няма читав начин да усети, че го правите, се представите на зверско количество конекция. Сега, до тук всичко се написахме и то работи. Въпросът е как да тази конфигурация, тя няма да оцелее при рестарт на машината. Как да я запазите при рестарт, това като решение в различни дистрибуции разрешат по различен начин, но в CentOS, в Red Hat, там деривантите и Red Hat, вариантът е следния. Това CentOS ще се затваря в Init-D, по-новата версия е малко по-различна, но принципът е същия. Даваме на white table save, после го записва в това файла, че е sysconfig iftables в някакъв с него формат, което след това като му каже да ги ресторни, то ги ресторна. И вие фактически вече рестартирайки iftables, имате правилата, които са същите. Ако му давам stop, то ги маха. Ако му давам start, то ги пуска и вече си имаме файла. Тоест това, което не трябва да забравяте, ръчно ги модифицирате не директно в файла, защото има този вариант. Модифицирайки на вървящата система правилата, просто трябва да ръннете сейф, после апдейт в файла, след това пререстарт всичко работи. Това, което аз препоръчвам като вариант, ако владете на някакво такова ново неща, ниво тия неща, е много по-лесно да се разкарате файла от дистрибутия, да е много по-ясно за вас, като работа и като начин какво се случва на машината, да спрете този файл, който идва с дистрибуцията, и просто да се направите ваш вариант, който ви върши на вас работа, защото при различни дистрибуции има различни решения. Ако работи на няколко различни дистрибуции, трябва да научите различните решения и то на всичко отгоре на всяка дистрибуция има по няколко различни решения, което още повече осложнява нещата. Пак като лекция, ако имате някакви въпроси, може да питате. Щом няма, на час е приключено вече. Микрофон. И така. Чуваме? Вече няма. Да се доуточним, какво правим?